След това месец от ССК разговаряме с ползащника Георги Костадинов. Жоро, първо мнението си за този двубой. Матчът беше доста здрав, като всеки един матч срещу ЦСКА. Смятам, че се противопоставихме отново по един добър начин. Тактически стояхме добре, бяхме агресивни, ние им давахме пространства, от които да се възползват и смятам, че равенството е най-закономерният резултат. Като цяло малко голови положения, като че ли за двата отбора, все пак ги имаше, но повече битка ли видя на терена? В такива мачове всеки гледа на първо място да не загуби, да не допуска фрапантни грешки отзад, тъй като могат да бъдат фатални в такава среща. И едва тогава мисли за офанзивните действия, може би за това и бяха малко на брой положенията. Според теб можехме ли да стигнем до победата? Човек по-малко играхме доста време, тази не броим втори картон, той беше 90-та минута, но... Ми имахме своите положения, дори след първия червен картон, просто може би умората си каза думата. Не успяхме по най-добрия начин да изиграем ключови ситуации и затова и не успяхме да отбележим гол. Това е някакъв въпрос. Преседницата излезе едно интервю с теб в един всекидневник, в който казваш, че ще напуснеш отбора след края на сезона. Има ли нещо вярно в написаното? Как ще коментираш въобще? Това са пълни глупости, че съм казал. За съжаление, не всеки път написаното в преса отговаря на истината. Аз съм щастлива в Стара Загора. Останалото вече е въпрос на време, да видим как ще развият нещата. Благодаря. Благодаря. Чао.